Студиото е Найден Зеленогорски. Добър ден. Добре дошли, господин Зеленогорски, председател на Сдружение ДЕН. Благодаря ви, че приехте нашата покана, за да си поговорим малко за това какво става с десните партии в нашата страна, особено в последните дни. Големият проблем на десните партии, къде се крие в днешно време? Ами аз бих казал, че големият проблем на, условно казано, дясноцентристката общност се крие в това, че имаше мимолетни единения на тази общност, после нови раздели. И всъщност, ако дясноцентристката общност се беше явила заедно на предните избори, говоря Демократична България и Продължаваме промяната, моята прогноза е, че те заедно, нашата общност заедно. Вие не бяхте ли предложили на Продължаваме промяната да се явите заедно? Да, Демократична България предложи на Продължаваме промяната, но те прецениха, че е по-добре да се явят сами. Аз лично смятам, знаете, имам сериозен опит и по край Обединени демократични сили. Три парламента. Синята коалиция, Реформаторски блок. Че всъщност тази наша общност е печелила в България единствено само когато е била единна. И на парламентарни, и на местни избори. Бих казал, че на миналите местни избори, ако ПП и ДБ бяха заедно, имаше голяма вероятност при една магия на обединението да се стигне и до 100 народни представители. Доколкото разбирам, големия проблем е, че те не се обединяват, доколкото аз ви разбирам. Ами аз бих се надявал на следващите парламентарни избори Демократична България и Продължаваме промяната да се явят заедно и не само това, но да привлекат и множество малки десни партии, каквито съществуват, и граждански обединения, силни фигури, за да се направи един блок като този на Обединени демократични сили през 97-ма, който спечели 137 мандата. Разбира се, точно това не може да се случи по същия начин, но за мен е напълно възможно да се търси една победа с около 100 народни представители заедно, което би било силна мотивация за хората в България. Ей, аз си спомням Обединените демократични сили. Тогава вие имахте валутния борд, нали, по това време? И тогава в нашата комисия по финансови бюджет гледахме валутния борд, тогава го гласувахме и вече 25 години България се крепи на валутния борд. И сега да ви задам тогава въпроса, като заговорихме за валутния борд. Според вас, е ли възможно до края на тази година ние да приемем еврото като разплащателно средство? Аз съм така сериозен привърженик на това и нашето гражданско сдружение и всички десноцентристки партии в България на това, че България трябва да стане част от еврозоната. Имаше възможност това да се случи. Ако се беше развил позитивно процеса, ако на изборите бяхме заедно ПП и ДБ, ако имахме първия мандат и бяхме сформирали правителство, вероятно щяха да се защитят и финансовите позиции на България и репутацията на България и тогава възможността да станем бързо член на еврозоната беше много вероятна. В този момент обаче, според мен, това е много трудно, защото има много тежка политическа нестабилност в България, има проблеми с финансовите показатели и не само с дефицита, но и с други подобни. Има влошена репутация на България. Виждате вече при какви проценти успяваме да привлечем кредити, за да покриваме своите задължения. На този етап аз не съм оптимист, че това трябва да, че може да стане бързо, но по принцип би трябвало да се работи и дано да се случи възможно най-бързо. Защото ние, ако не влезем в този своеобразен клуб на богатите, ние ще продължим да се движим най-отзад и като качество на живот, и като доходи, и като социална политика, а България трябва да направи своя решителен скок. Един друг въпрос. Каква е вашата лична позиция и позицията на ДЕН за бюлетините? Хартиена или машинно? Ами, вероятно, аз съм един от правилните хора, който трябва да говори по този въпрос. Защото през 2011 година ГЕРБ и приятели ми откраднаха изборите в Плевен с разлика от 350 гласа, по-малко от процент. Ние успяхме да докажем и осъдихме в съда,
членове на секционните избирателни комисии на ГЕРБ, които подменяха бюлетини, дори те си признаха вината и бяха осъдени с глоба. Това беше уникален случай, да. Защото една забравена камера в една учителска, в една ученическа стая заснемаше деня на изборите и засне как членове на СИК, две дами от ГЕРБ, подменяха моите бюлетини и слагаха бюлетини на моя опонент. Защо го казвам? Казвам го, защото, за съжаление, в България има политически сили, които през манипулации на вота, през подменяне на бюлетини, през правене на хартиени бюлетини на невалидни. Може би си спомнете, че да. На едни от последните избори имаше около 500 000 невалидни бюлетини. Да, 400 000 си спомнят. Да, 450. Да. Докато при машинното гласуване няма нито една невалидна бюлетина, няма как това да се случи. Много е странно, че партии, които подкрепиха машинното гласуване в предния парламент, сега решиха, че хората едва ли могат да се справят. Ама има нещо друго. Ето от 1 януари въвеждат електронни билети в градския транспорт. Как тогава хората ще се справят? Ами аз това се питам. Как хората успяват да си теглят парите на банкоматите и как дори хора от ниските социални кръгове, да не говоря и слоеве, да не говоря за етноси, уж не могат да се справят с машините, но се справят с банкоматите. Аз тук искам да отворя една друга тема, която се забравя. Когато бях народен представител в рамките на 2014, 15, 16 година, тогава ние от Реформаторския блок прокарахме и гласуване, освен за машинно гласуване, и за електронно дистанционно гласуване. Какво стана с електронно дистанционното гласуване? То се говореше и за почтата и така нататък. Разбира се, да. Какво стана с електронното гласуване? Ние имаме гласуван текст от преди 6-7 години, нищо не се прави. Предложихме от Демократична България да се гласува по почтата, нищо не се прави. Всъщност, сякаш статуквото в България иска гласовете на българите в чужбина да не се броят и те да не участват в изборите. Така че много съм така изумен как колегите от Българската социалистическа партия толкова радушно приемаха машинното гласуване и изведнъж се обърнаха на 180 градуса. Разбира се, може да се приеме някакъв текст в изборния кодекс, който да позволи хора, които трудно се справят с машини поради здравословни проблеми, да бъдат извадени от този списък и да могат да гласуват. Е, да, ма, докато мислят, да, че... С хартия, но... Вие знаете как един от банкерите на страната обиди целокупния български народ по повод гласуването и въвеждането на еврото. Да. За съжаление. Да. Така, това че... трябва да бъдем много внимателни публичните говорители, какво говорим, защото един от основните проблеми на политическата система в България е, че трайно се скъса връзката между хората, които се занимават с политика и хората, които избират политиците да ги представляват. Когато има трайно скъсана връзка, се заживява в различни светове и тогава се изненадваме на липсата на ентусиазъм по отношение на гласуване, по отношение на бъдещето на България и така нататък, и така нататък. Аз искрено бих предложил на колегите в парламента, вместо да се показват всеки ден и да говорят едно и също, да отидат сега в тия 10 дни и да направят по 30-40 събрания в малки населени места, в средни общини, за да поговорят с хората. Те не ходят там. Ами, за съжаление, не се ходи както ходихме през 97-ма, 98-ма и сетне. Така е, но ето, днес излезе едно изследване на Alpha Research, да прочита само първото изречение. ГЕРБ води с 5% на Продължаваме промяната, Възраждане качва, рейтингът на Радев се срина, срива, не се срина. Ами, някои от колегите и вероятно и някои политически сили се опитват да изчислят как, развивайки се събитията в една или в друга посока, определена политическа сила ще изкара повече, а другата ще се срине. Всъщност истината е, че в България вече достигнахме този предел, в който ще има глобално сриване на цялата политическа
система и на цялата политическа структура. Ако са гласували около 45%, а сега се говорят, че гласуват 35%. Много по-малко, нали, разбирате, да, че при 35% гласували, вероятно първия ще спечели с 10% от хората, които са гласували. Тоест с 10% трудно можеш да управляваш. Точно поради тая причина трябва да се направи така, че да се възстановят така пренията и дискусиите с хората, да се заговори за важния дневен ред. Не за това дали ще има хартиени бюлетини, за това какви ще бъдат субсидиите и така нататък и така нататък. Има много висящи проблеми. Бюджета, плана за възстановяване като и устойчивост, бюджета, социална политика. Какво ще правят малките общини с този бюджет, който ще бъде, който е продължен за следващата година? Ми всъщност така наречения проект за бюджет, за удължаване на бюджета от 2022 година. Нали бяха три проекта имаха, да. Да, но минаха на първо четене, сега предстои второ четене. Между първо и второ четене, предполагам, ще има много предложения и аз бих се надявал хората в парламента да се съобразят и с предложенията на общините. По-специално на Националното сдружение на общините в Република България, защото иначе общините трудно ще се справят финансово в тази тежка икономическа среда. Всъщност, по-доброто решение, според мен, беше служебното правителство да внесе бюджет. Защото една 12-та при тази инфлация и при тези постоянно променящи се цени на енергоносителите, знаем докъде бяха стигнали, и при пандемията, която за радост отшумя, и война, трудно ще се справят общините. А ако общините бъдат поставени на колене, вероятно ще се срине институционално държавата. Но вие виждате ли, че парламентаризмът се срива в държавата? Ами аз се чувствам неудобно понякога да коментирам някои колеги. Да, ще кажа колеги, защото знаете, че три пъти съм бил в българския парламент и неволно се връщам към началото. 91-а, 97-а, 2000-та година. Някак не искаме да се учим и не искаме да постигаме нива, които биха приличали на България като една средноевропейска държава със средноевропейско качество на живот, в която да се занимаваш с политика и с парламентаризъм е въпрос на кауза и на идея. И да излезеш на тази висока трибуна и да почнеш да сричаш или да говориш дори на език, който трудно се разбира от хората, които живеят в тая държава, ми се струва, че е много, много вече ниско нивото. Има и нещо друго, като че ли всички говорят за избори, но това, което наблюдавам, ме кара да мисля, че партиите като че ли нямат такова голямо желание да има сега предсрочни избори. Ами нямат желание, аз също нямам желание да има предсрочни избори и бих се надявал, че сега има вероятност с втория мандат, да кажем правителство на малцинството, но продължаваме промяната на Демократична България. Ако се постигне списък от реформаторски такива предложения, които да бъдат подкрепени от мнозинство в българския парламент, да се върви напред и да се стигне поне до местните избори. Защото едни избори през март вероятно ще бъдат последвани от нови избори около местните избори. Аз не мога да си представя как нашите избиратели, как хората в България ще погледнат на това. Вие сам казахте за изследванията и на тази социологическа агенция, и на още няколко, има няколко социологически днес, агенции. Да. Просто има тотален срив на доверието и към институциите. 20% се е сринал оптимизмът на народа. Ами това е най-страшното. Да. Ако преди Коледа и преди Нова година ти се е сринал оптимизма, представете ли си какво ще бъде в края на февруари и началото на март? Може когато би и за това нямат желание, така неистово желание да има избори предсрочно? Ими най-вероятно, защото в България най-големите промени са се случвали в тия месеци.
когато мине Коледа, мине Нова година, когато всички пари, които е събирало семейството, вече са употребени. Влизаш в февруари с новите цени на ток, на парно, на консумативи и изведнъж осъзнаваш, че се въртим в един кръг. Но така или иначе, аз бих казал, че тук главният проблем е свързан с така нареченото, които дори не се опитаха да стъпят на пътя на покаянието и да се извинят на народа за всичко, което направиха. Да бъдем честни, ако погледнем пенсиите на хората, ако погледнем социалните плащания, ако погледнем икономиката, предното правителство, което беше свалено, постигна доста сериозни резултати. Поради тая причина беше абсолютно безумие да свалиш едно правителство, без да имаш план какво правиш сетне. И сега, когато се задава въпроса на Продължаваме промяната на демократична България, на демократичната общност, защо паднахте от власт? Не, вие трябва да отговорите. Защо свалихте това правителство при положение, че нямате никакъв план как да действате? И това беше едно към едно. Аз съм живял в тези времена, вие също. Цялата история със свалянето на правителството на Филип Димитров през 1991 година. Той тогава поиска вот на доверие и не го получи. Той поиска вот на доверие като човек с чест и с достоинство, но ако не беше поискал вот на доверие, вероятно ДПС тогава, което подкрепеше в началото правителството, щеше да саботира всеки внесен законопроект в парламента и на практика безсмислено щеше да продължи агонията. Нещо интересно, тези дни, почивните дни, се състоя среща на Продължаваме промяната в Пловдив и там те заявиха, че ще работят за следващите избори заедно с Демократична България и коалиция. Коя е коалицията, не можах да разбера. Най-добре би било да има голям, както казах, дясноцентристски блок от демократичната общност, който да се яви заедно на местните избори и в София, и в възможно най-много български общини. Пак са общи фрази. Те ще работят във всички общини, за да има обединяване на демократичната общност. Нищо конкретно не се казва. Ами надявам се, че конкретиката ще мине през бързо обявяване на общи кандидатури в няколко български града и това да продължи и в големите, в средните и в малките общини. Ама се пак, не ви ли се струва, че Продължаваме промяната, можеха да имат много повече, ако се бяха обединили с Демократична България? Ами да, нали започнахме така разговор. Да. Ако бяхме заедно с още други демократични политически сили, сдружения, силни фигури, които са лидери на обществено мнение, вероятно можеше и повече от 100 мандата да се спечелят от една такава коалиция. За съжаление обаче те решиха, че по-отделно ще се изкара повече. Оказва се, че това не е вярно. Надявам се обаче сега за следващите парламентарни избори и за местните избори да бъде прочетен този урок, защото без промяна... Да ги говорим тези неща, извинявайте, господин Зеленогорски, а не да обсъждаме по цял ден дали Бойко Борисов се е срещал с президента Радев или не се е срещал. Ами да, аз бих се надявал една позитивна вест преди Коледа да бъде, да кажем, Продължаваме промяната и Демократична България ще имат общ кандидат за кмет на София. Ще привлечем и партията на Борис Бонев и други Мисля, че там се работи. Малки партии и този знак трябваше да бъде даден още сега. Ако сега не се случва, нека да стане веднага след Нова година, защото без да се спечели кметското място в София, очевидно промяна в България няма да има. Промяната тръгва от София, от Пловдив, от Варна, от големите градове. Но в София, Пловдив и във Варна няма да бъдат кметове тези личности, които бяха досега и които бяха така дясната ръка, смея да кажа, на Бойко Борисов. И това, което чуваме, че ГЕРБ вероятно ще подмени част от своите кандидатури. Това е вероятно с идеята да се търсят нови кандидатури, които ще получат по-силен мажоритарен вот. Но според мен в поне 5 големи града просто е написано
като задачка с лесно решение как могат да се спечелят кметските мандати и мнозинство в Общинския съвет. В София, с резултатите, които имаше на последните парламентарни избори, Продължаваме промяната, Демократична България и, да кажем, партията на Борис Бонев с единна кандидатура могат да спечелят безапелационно изборите, както и в най-големите български градове. И според мен това трябва да се случи, защото в противен случай ние ще зациклим в тези избори, нови избори, невъзможност за създаване на правителство и парламентарната демокрация ще пострада. Един последен въпрос, тъй като колегите ми предупреждават, че времето ни е изтекло. Скоро очертава ли се да имаме правителство? Според вас? Отпих малко студена вода. Според мен единственият шанс е сега в втория мандат едно правителство на малцинството, подкрепено честно, да кажем, и от други политически сили, защо не от самия ГЕРБ, без да участва в него, без да участва в коалиция, защото иначе ще бъде нанесена щета на цялата политическа система и могат да се явят политически сили и политически лидери, които много по-шумно да искат изваждане на България от Европейския съюз, от НАТО, търсене на друг път извън демократичния път на България. Това би било пагубно за страната. Много ви благодаря. В най-скоро време ще ви поканя отново. Найден Зеленогорски, председател на Сдружение ДЕН, бе гост в нашето предаване. Благодаря.